Мале, умрях страх. Разбрахме с кое ще дойде. Познайте. Хънтър. Тук се го покажа някъде. С Хънтър сме. И сега ще ви покажа, защото аз някак си ходя и чувам, че някъде, но не знам къде се отвори някаква шахта. И аз се обръщам назад, чуя, да не е зад мен, да не е пред мен, да не е зад мен, да не е някъде. Да. Да се обръщам и щом мислям, че никой няма, се обръщам и той вече така се държи на шахтата и слиза. Мале, направо ми. Мен ми е забавно да игра на тая игра, защото тая ми ги харесва. Не, че ме е страх. Харесва ми да играя тая игра. Затова не играя сега. Ако някой ме пита, защо играеш като е страх? Сега играя за забавление. И сега ще видите. Да. Какво се случва? Отворих го. Ако трябва да спря видеото, защото да продължа да бягам. Искам си да пазя прогреса. Добре. Обджект. Много съм просто. Скочих. Загубима. Скочих. Значи, Objective Tab. Какво се случи? Where am I? Какво е това? Аз трябва да избягам от тук. Това е някакво чудовище. Това възможно ли? Да, разбрахме сега. Така. Провери шкафовете, нищо няма полезно, само съм батери имам. Ето в тази стая намерих съм батерицу. Продължих тъкмо, видях, както аз правих, аз скачих шорца, видях, че чудовището го няма. Тук играта казва, ма ти твърде много се радваш, брат, ти много се радваш. Ети ни Хънтър и приятна игра. Да. Айде, чао. Моля ви, нима критикувайте игра, дете изляза 2015, а игра 2025.